И така, от името на Георги, шампиона Георги поздравява татко си Николай, да бъде жив и здрав, за своята майчица, за Стоянка, брат му Ицо Беладжията и неговата съпруга Роси и сина му Николай. Георги Сопена, о Георги, Георги бей, Ицо Беладжията, модато Николай, Митайори Парвали, жена ми Роси, о Чаво, о Николай, Георги скоро Вилоро, о Чаво родилоро. Айде, Георги, шампионе! Рижи! Так! Ча! И дъщерята Стоянка да бъдат живи и здрави. За Георги! За най-мощните! Жена ми е Доменей, жена ми Роси, акава Георги Пенав, те прале сърка Марам. Моя брат голям Беладжия, само проблеми създава на мене. Ади, Георги. И сега за Георги и за Беладжията, беладжийската песен. Двойка, момче, стреляме и живи и здрави с вашите деца. От мен Младен певец е колегата Мухарем, шампиона Селфи Груп Ловеч. И весело изкарваме и слушаме. Ша, ша, разбийте Европа, не бойте са. Не можеш ли да ми работиш и да изкараш от някъде така? Трябва да работиш, Георги, пари да правиш. И сега келилата, келилата, келил, и келилата, Георги ви. О, Ицо, Ицо, Ицо Беладжия. И сега и вас, и тарикат си бе. O Gheorghi pe no camera vromnie Ico Belagijata Мачкайте наред двамата братя бе. Тук радоред. После климатика не бойся. Nasty rozsironie Moczaworo o Nikolajczo Moja ta dasztera da rod Boga I Stojanka moja dasztera Micza Juri Prendite che ne so che Sočere A kadar Stojanka A kadar o Nikolaj Edi bravo Rabarvale O Gheorghi Si Gheorghiano So Gheorghi Neka si zavide samo za Gheorghi